Днес е супер хубаво време и реших да ги изкарам малко, обаче вижте от топлото са ни се разтопили свещите. Представете ли се колко е било топло? Мале, гледайте. Уоу. Амили, да видим къде бате. Къде се бори? Забравила съм от другите ръкавици в детската градина. Не съм сложила едни, където съм супер големи. Кенди, какво ядеш там? Я да видя. Това е ароматизатор, къде... Я да видя. Ио. А, не, някаква ябълка. Ябълка, мам. Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Започвам влога с нещо много интересно и забавно за мен. Реших най-накрая аз да пробвам този Instagram Live, да видя какво всички толкова заподели. Съвсем случайно попаднах онзи ден на лайв чата, който Ели от Makeup But How направи. И след това гледах и на Мери от Мери от Berry's Place чата и се зарекох, че аз само да имам някаква възможност и аз ще направя. Знам, че YouTube вече има лайв чат от телефона. По принцип ще го пуснат за всички съвсем скоро. Сега само хора с над 10 000 абоната могат да го използват, но кажете ми, ако искате да направя лайв чат и в YouTube. Сега ще пробваме да видим как ще се получи. Тук Амели отказа да спи. Реши, че тя иска да се включва в чата. Брайан от тата капе като цяло, защото реших да направя нещо, което изисква тишина. Всички днес няма да спят. А? Ти ще бъдеш ли с мен на лайв чата? Айде сега ще се включиме. I've been pushing away everybody I love. I don't know what to do. Need a sign from above. I just want to be somebody. Лайв чата в Instagram беше супер забавно, Амели беше толкова миличка. Ей, добърдушки-тушки. И да, беше много забавно направо. Въобще не усетих, кога сме говорили един час. Първо време се появи някакъв часовник, почна тик-така, че ми остават минута и 49 секунди. Сякаш ще гръмне някаква бомба после. Но благодаря на всички, които се включиха в Instagram лайфа. Планирам да правя много нови лайфове и в YouTube. Може да ми кажете дали искате, кое предпочитате, разбира се, Instagram или YouTube. Защото знам, че тези на YouTube след това лайфовете може да се запаметят и после да се гледат, докато тези на Instagram изчезват след това веднага. Но да, много беше яко. Направо някой сега съм супер заредена с позитивна енергия от всички вас. Толкова хубави неща ми казахте и ми писахте, но ви благодаря. Така се обядва. Ти какво се мучиш, бе, мамо? На бате любимите бисквитки като малък. Ние ядеме остатъци от вчера. Много добре. Вчера направих сладък картоф с печени чушчици, лук. Пълен картоф, обаче вместо обикновен сладък. Да, обаче и с такъв подправка за тако, и с пилешко, и гуакамоле. И аз и стана време много добре! Да, аз ще ям сега, защото нямаше достатъчно и реших, че ми се яде салата повече. Салатка, пилешко от тук, ето стана, една филийка.
А Бряня яде макия, сандвичи, ямели, смучи. Е това. Хлебчето майката на Мики го е правила и е с различни плодове и с ядки. Много ядки, много плодове. Много. Какво искаш? Гуакамоле. Я да видим дали ще едеш гуакамоле. Пробай. Нали кога че искаш? А, то бате е учо. Приятели, искам да ви се оплача от Мики, който на обяд, докато обядвахме, почна да си играе с моите лалета и вижте какво ги направи. Наби ги и те оплешивяха напълно, Мики. И на всичкото отгоре ми ги оставил така. Трябваше поне да ги свърлиш. Нищо им няма, бе. Да, виж какви са красиви сега. Да, интереси са различни. А вижте снега колко много натрупа. Това, между другото, такъв сняг не сме имали от 2-3 години. Чак толкова много. И продължава да вали. Въпреки че още не съм напълно здрава, не е смисъл да отида до фитнеса. И сега, докато имам сили, направо се обличам. Обувам си маратонките и тръгвам, защото ако още по-малко се замотам, няма да стигна до никъде. Кво е това? Шапка? Как се казва това? Как се казва? Шал? Ключове? Ма защо всичко трябва да хвърляш на земята? Да. Днес тези, които гледаха лайв чата и видяха как Патрик и Мики се базикаха с мене през цялото време, са разбрали, че те искаха да вечеряме пица, но... или хамбургери, но аз държа да си продължиме нашето здравословно хранене и тази вечер сме на сьомга, която това може би е една от рецептите, която е най-лесната и най-вкусната за сьомга. Овивам сьомгата във фолио, слагам и различни подправки за риба. Сега ще сложа малко масълце и лимонче. Може да нарежете чери домати и изпечете за 20-25 минути във фурната. Става прекрасно. Аз си размразявам тук и скариди, които ще запържа. След малко ще ви покажа с какво. И после си ги смесваме с салатка. Ще сваря яйчица. Бе, изобщо стане много вкусна вечеря, въпреки че е здравословна. Нали, Мики? Не е пица, но все пак. Аз се прибрах преди малко от фитнес и едва се мърдам, толкова здрава тренировка направих. Накрая вече краката ми трепереха и викам, не, тръгвай, защото утре няма да станеш. Исках да ви разкажа какво се случи с моя фризьор и защо се отказах да се бодисвам, поне тук в Швеция. След дълго мислене и след вашите коментари бях взела решение да си направя балеаж. Но тъй като не съм много запозната с фризьорите тук, потърсих някакво фризьорски салона в интернет. Тук всичките фризьорски салони имат сайтове и можеш директно през сайта да си резервираш час, да си избереш какво искаш точно да ти направят и да видиш колко ще излезе. Искате ли? Седнали ли сте първо? Моля ви се, ако не сте седнали, седнете. Защото сега ще ви споделя колко пари ми искаха за пострижка, балеаж и след това да ми изсушат косата с сушоар. Седнали сте? 4000 крони. Това са 400 евро. Това са 800 лева. И пишеше около един вид. Може да е повече, най-вероятно. Пише, ако си с дълга гъста коса, може да е повече. Представете ли си 800 лева, тия хора няма такъв, като видях направо припаднах и към не. Ето ги скарите, сложих им червен пипер, чесън на прах, лимонов сок, в принцип много вкусно става като да сложи и джинджифил, но тъй като в момента нямам, ще използвам каквото имам. Ще ги объркам хубаво и ще ги запържа, ще ги запържа в малко масълце. Мики е заспал и Брайан се опитва да го събуди. Вижте с намели одялцето. Къде е мамо тати? Тати спи ли?
А? Тати спи? Тати! Ай, за колко сладко спи. Ей, маймунке! Маймунке! Обичам ли ме? Малки мишленца. Време е за най-любимата ми част от деня. В момента топла водичка и ще ни направя по едно чайче с Ники, да се пинем и да се отпуснем. Но исках да ви благодаря, че гледахте моето видео, да ви пожелая лека нощ. Не забравяйте да ставите едно палче нагоре, защото това ме прави много щастлива, като видя, че видеото ви харесва. И разбира се, абонирайте се, за да може винаги сте в час, когато качвам нови клипове, а и сега както планувам да правя много лайфове. Целувам ви и до утре. Чао!